Здравейте отново! Разминаване от 3 милиарда лева във фискалния резерв. Служебният финансов министр Петкова армира за липсата им. Бившият финансов министр Сен Василев се защити, че до края на месеца ще има финансови постъпления. За парите на държавата гост в студиото е бившият министр, заместник министр на финансите Любомир Дацов. Добър вечер! Добър вечер! Здравейте! Здравейте! А, така, има ли проблем с фискалния резерв и всъщност това проблема на фискалния резерв ли е или на бюджета? А, има проблем с бюджета, а според мен а, няма чак толкова голям и съществен а, проблем с а, фискалния резерв. Фискалния резерв действително е една сметка, в която влизат и излизат всички пари а, на държавата и се държи в Централната банка от Министерство на финансите. А, права е служебната министърка на финансите, че към момента той е паднал на много ниско ниво, от 6,6 милиарда, когато беше изнесена цифрата, а, както, както и е и Асен да. Василев, че а, след между 14 и 15 постъпват а, средствата от а, ДДС и към края на месеца се внасят а, съответно приходите от данък върху печалбата. Тогава къде е проблема? Ами, проблема е, че тази година има много проблеми да започнем с приходната част. От началото на годината има системен проблем с приходите на консолидирана основа, не само в държавния бюджет, а и във всички останали бюджети. Значи към март месец, с натрупване, ръста на данъчните приходи е едва 2,5% би трябвало да е някъде от порядъка на 7-8% на база на брутния вътрешен а, продукт. А ако изчислите а, следващото нещо, което идва от самата база, и за сега никой не говори, а всъщност опитват дори да раздават а, пари, а, бюджета за тази година беше прият на база брутен вътрешен продукт около 206 милиарда. Следствие на огромната системна грешка на Министерство на финансите в прогнозата, всъщност за тази година максимално, и то ако тръгне инфлацията нагоре, което в момента няма такава тенденция, може да бъде около 200 милиарда, но по-скоро се очаква новата прогноза за около 196-197 милиарда. Това означава, че около 9 милиарда ще бъде по-нисък брутния вътрешен продукт, а той е база за събирането на данъците, които са 28-30% от него, което означава, че тази година само от това, че е невярна прогнозата на брутния вътрешен продукт, ще влязат в бюджет около 3 милиарда по-малко. По okay. Което означава, че пък когато миналата година приеха 3% дефицит, т.е. 6,2 милиарда, това беше максималната стойност. В момента, като го се отнешете... Това, което е прието 6,2 милиарда към 196 или 197 милиарда брутен вътрешен а, продукт, той вече надхвърля 3%. Даже при това а, ниво вече Министерство на финансите ще трябва да реже разходи. Но нещо на годишна база, ако погледнем спрямо изпълнението за първо три месече, излиза, че около 4 милиарда по-малко ще бъдат събрани. Тоест излиза, че освен а, базата има проблеми с събираемостта на данъците, което е в противовес на твърдението на вече заминалия си финансов а, министр. И то няма как да не е, след като а, всичко това, което се случва в данъчните и примитниците, нали? защото това са свързани а, неща. Добре, сега, последно, Какъв ще бъде, каква ще бъде разликата? 3 милиарда или повече? Тя ще бъде, според мен, а, липсват около 4 милиарда приходи, и то а, само от данъчни приходи, което означава, че а, при липсата на 4 милиарда и при положение, че трябва да намалявате а, а, дефицита заради съотношението, само тази година финансовия министр ще трябва до края на година да, да измисли откъде ще намали 4,4-4,5 милиарда. Откъде може да вземе А не, пари? питайте финансовите министри. Това не е въпрос откъде може. И да мислят тези, които са го решавали това нещо. Между другото, а, господин Борисов каза нещо, че действително преди, мисля, че вчера, че да, бюджета трябва да бъде с дефицит максимум от минус 1%. И аз съм абсолютно съгласен. Но това означава, че в рамките на тази година приблизително а, около колко 4% от БВП, т.е. около 8 милиарда. Ще трябва да бъдат намалени, намалени разходите, което според мен при тази обстановка и тази политика, която доведе до това нещо, е невъзможно. Така че най-малък е проблема с фискалния резерв, тъй като той може да бъде попълнен с емитиране на дълг. Въпросът е в момента, като се знали, че се отваря тая дупка, защо не са имитирали дълг? Това ще се наложи ли в скоро време? Но то постоянно ще се имитира. Нали, нека да кажем, че бюджета беше прият с дефицит от 6,2 милиарда. Има плащане по стари дългове, т.е. приблизително около 10 милиарда ще бъде имитиран тази година нов дълг. И при това положение, ако не можем да поддържаме този необходим дефицит, еврозоната отдалечава ли се? Тя става мираж. А може ли тази дупка да стане още по-голяма, при положение, че има сега действащо народно събрание, пък има и избори, които се задават? Да бъде, а, вижте, а, точно заради това се не се правят, бюджета не се прави по този начин. А, първо, а, дори в момента, миналата седмица, те публикуваха нова прогноза за 2024 и 3 години напред, средногодишната економическа прогноза. Значи 2024 година е абсолютно неувързана и невярна. Отново пожелания за някакъв по-висок брутен вътрешен продукт, защото им трябва заради приходите да си оправдавят нещата. В миналата година те работеха с 192 милиарда прогноза за брутния вътрешен продукт. Получи се близо малко под 184, това което статистическия институт обяви. И огромната грешка е, че когато инфлацията отива нагоре, е много лесно да управляваш, както беше през изминалите години, защото винаги приходите изпреварват разходите. Но ние в момента сме в точно обратната позиция, инфлацията спада, въпреки а, всичко. И в, а, това означава, че приходите спадат много по-бързо, отколкото може да овладеете натиска на разходите, защото има инерция в тях. И миналата година, когато се приемаше бюджета, първо не трябваше да се приеме с такъв огромен дефицит. Нали, това, което беше нормално, действително беше максимум минус, минус 1% да бъде дефицита от БВП. Те го приеха с 3%. Сега в момента имат намаляващи приходи, плюс дефицит над нормалното. Общо, заето е много трудна решав... задачка за решаване. Нали, първичното нещо на всеки един, което ще реагира, да удари капиталовите разходи, защото те са а, точно тези, които най-лесно да бъдат а, управлявани. Другото нещо е, действително България да излезе и да има дефицит от 4% нагоре и така нататък. Добре, благодаря ви. Благодаря и аз. Така се разделяме. Приятно вечер с